кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Дезинфекция на питейната вода в селата от подножието на ограждата Николско-Марикостински район ще се извърши утре и в други ден по предварителен график. Същият оповестен на страницата на ВИК Петрич. Дезинфекцията се извършва един път годишно. Такава за Петрич беше направена през пролетта. Става въпрос за полският район, се извършва за на 29-30 ще бъде извършена такава дезинфекция. Описано е в кои села ще бъде извършена. Прави се ежегодно. Както знаете, когато има и за града обявяваме, но за града ще бъде на пролет, както и за подгорският район. Така че това е добро за питейно-битовата вода да бъде дезинфекцирана на такива времеви интервали, така че го правим всяка година. Ще бъде ли опасна за здравето водата? Годна за пиене, негодна за пиене? Водата няма да бъде годна за пиене за 24 часа. Нека се запасат за питейно-битови нужди. След тези 24 часа водата ще бъде пак годна за пиене, така че да може да реда, в който се ползва, да бъде пак същият. Господин Христов, имаше дъжд на Петричка община през изминалите дни. В тази връзка какво е състоянието на резервуарите? Пълни ли се? Може ли да се разчита вече на гравитачна вода, така че да намалят обороти помпите? От тук вече е енергия. Ами да го кажа, така на 90% може да се разчита, защото има пикови моменти, в които се включва, да речеме, една или две помпи да помогне, но тя се включва за около час-два, така че почти може да кажем, че сме на 90% на гравитачна вода, което, нали, е прекрасно за дружеството, защото знаете, че електроенергията намалява по този начин и ние можем да си отдъхнем. Така че виждам, че пак предстоят дъждове. Разбира се, ще го кажа и така, водата има лека замътненост, но това е нормално и ще кажа, че тази замътненост има от 50 години, така че водата не се е променила, същата е, каквото можем правиме, нали? Но това за мен, не знам за обществото, но за мен не е кой знае какъв проблем, защото ние в Петрич сме свикнали, че водата, когато вали дъжд, има лека замътненост, но каквото можем, това е. Какво направихте на Роквелер, освен че се блокира движението в петъчния ден? Кое беше наложително за да се разкопае на няколко места улица? Ами това бяха две скрити аварии, които отдолу подкопават пътя и в един момент може някоя кола да пропадне. Като минеш отгоре се вижда, че, нали, че няма вода, но тя отдолу си работи тази авария и подкопава пътя. Дори при разкопаването се видя, нали, че доста време е работила тази авария, т.е. се води скрита авария. Бяха отстранени, така че само предстои, нали, асфалтиране. Мисля, че то ще стане бързо, защото са добре трамбовани и са готови за асфалтиране. Няма да има проблем. Виждате, че беше трудно, защото тая е толкова натоварена улица на Рокфелер, но все пак, нали, се справихме. Благодаря и за търпението на шофьорите, които... Нали, да. На три резервуара за гравитачно подаване на питейна вода за града и селата Митиново, Дрангово и Ръждак разчита водното дружество в Петрич. Състоянието на съоръженията е добро, поддържат се от екипите целогодишно. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.